Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за Renault 16. Той е така вече излязъл от употреба. Renault 16 вече не се продава, но сегашните Renault се продават. То е много старо и моето е малко моделче. Може да видите, виждаме задницата, как изглеждала. Ето така, има си и стойка, пише Renault 16. Ето така, предницата, две странични огледала, ето, две си щачки, отстрани и ето е стойката, другата страна. Иначе Renault 16 тогава е било много голям популяр и се е смятало за много добро. И да, за жалост е спряно от употреба. Иначе сегашните модели на 16 си ги представям. Сигурно ще тях да бъдат модерни. И това е, да. Чао, приятели! Обичам ви и до скоро. Лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Довиждане! Чао!